традиционно правим твоя прословут пелин. Събрали сме се така една голяма бригада от много хора. Деня е 26 октомври, Свети Димитър или Международния ден на Маврода. И двете. Точно така. Доста напредваме между другото бързо, защото доста ръчички работят. Доста ръчички пипат и така. Но кога очакваме после да стане пелина готов? 1 декември. 1 декември. Живот и здраве, датата на пускане ще бъде 1 декември. Добре, какво слагаме вътре? Ябълки, гюли? Ябълките, гюлите, гроздото, което оронкват цели зърна? Да, на ръка. И билките, които после ще видим. Тоест... Добре, после ще обърнем внимание и за билките. Точно така. Супер! Цял ден ще сме тук, правим пелина. Пелина става превъзходен между другото и смело мога да кажа, че един от най-добрите пелини в страната, но до после. Началото на гроздоберната кампания винаги е много трудно, началото на септември месец и за нас не е точно празник, е по-скоро напрежение и Димитров ден се превърна в едно време, в което вече е дошъл края на гроздоберната кампания, всички може да се съберем, нещата са много по-спокойни и така нататък и за нас това всъщност е много по-големия празник, където може да се видим с всички, да си кажем на здраве, да се почерпим, да бъдем малко по-спокойни. Първо, честит празник на всички ви. Благодаря ви за помощта, благодаря ви за енергията, благодаря ви за това, че всеки път сте тук и помагате. На здраве на всички. Това, което ще пробваме е основата, от която правим пелина. Това е шардоне, алиготе и червен мескет. После на масата ще има всичките вина, включително розета, червени. Отваряйте се, черпете се каквото ви е на душа и на сърце. На здраве на всички. На здраве! Дидо, разкажи ни какво се случва тук? Значи сега трябва да измиваме ябълките и гюлите. Супер! И после цялата бригада, за която ние не можем да се домогнем, ги нарязва. Добре. Да, идеята е да ги нарежем максимално бързо. Тук влизат в контейнера с вода и винена киселина, за да не се окислят. Не трябва да има никакви кафяви петна. И после като нарежем всичко, вече ще подредим спокойно резервара вътре с билките, плодовете, гроздото и заливаме с виното. И ние пропуснахме да кажем, че и една молитва. Отче наш, ти, който си на небесата, да свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти. И както на небето, тъй на земята, на същия хляб дай ни днес и прости нам грешките, както ние прощаваме на своите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое царството и волята и славата во веки веков. Амин. Амин. Айде, пускаме! Направихме страхотен пелин, нали? Да. Кажете да, бе. Точно така. Казваме да, бе. Така. Цял ден правихме пелин, забавлявахме се. На вас пожелаваме... Половината ден. Да, вторията беше по-приятна. И пийте само българско вино. Абсолютно.